Продължаваме с прилагателните имена. Какво е едно прилагателно име? Като част на речта. Прилагателното име назовава признаци и качества на съществителни имена и ги поясняват. Тоест, поясняват някакъв признак, някакво качество на предмет на съществително име, защото един предмет може да е малък, може да е неизвестен, може да е рунтав, може да е хубав, може да е слаб, юначен и така нататък. Прилагателните са също изключително много. Те се менят по род и число, т.е. прилагателното име приема рода на съществителното. Голям човек, това е малка грешка, голям човек, голяма къща, голямо куче, големи хора. Степенуване на прилагателни имена. По се използва, когато признакът се съдържа в един предмет повече, отколкото в друг. Например, връх Мусала е по-висок от връх Вихрен. Най се използва, когато признакът се съдържа най-много в конкретен предмет, за разлика от останалите. Мусала е най-високият връх в България. Тоест имаме две степени. С по, която е сравнителна, и най, която е превъзходна степен. Малък, по-голям, най-голям. И разбира се, много внимавайте тук как се пише най-тиренце много. По-тиренце много. Окей? По-висок, най-много задължително това тире трябва да присъства, когато се прави сравнителна и превъзходна степен на прилагателни имена. Или когато те се степенуват всъщност. Това, което исках да спомена още, че прилагателните имена се откриват с какъв, каква, какво, какви. Тоест какъв човек, голям човек. Каква къща, голяма къща. Какво куче, голямо куче. Какви хора, големи хора. Има обаче едни прилагателни имена, които не се степенуват. Тоест не може да се добави по и най при тях. И те са тези, които означават материал, вещество, място на произход, принадлежност, предназначение на определен вид предмет. Например, златен поднос. Не може да има по-златен. Златото си е злато. Метален часовник. Пак не може един часовник да е по-метален от другия. Пластмасова играчка. Пак. Океански бриз. Няма по-океански. Ако си на океана, на брега на океана и вятърът е духа, няма. Това е океанския бриз. Търновски край, т.е. краят във Велико Търново, целият регион около Велико Търново е Търновски край. Т.е. ето това е произход. Или място на произход. Бащин дом, пътнически самолет, хладилна чанта са все такива прилагателни имена, които категорично не могат да се степенуват. Също така, прилагателните имена могат да се членуват. Хубав, хубавият или хубавия, хубавата, хубавото и хубавите, но това ще направим отделно видео. Може би едно от най-важните неща е, че някои прилагателни имена се пишат с двойно Н и някои прилагателни не се пишат с двойно Н, само с едно. Кои се пишат с двойно Н? Ако прилагателното в мъжки род единствено число завършва на нен, то в женски род, среден род и множествено число прилагателното се пише с две Н, т.е. с двойно Н. Военен, ето ви го, нен, военна, военно, военни, двойно Н. Или песенен, есенен, песенна, песенно, песени, есенна, есенен, есенна, есенно, есенни. Ако завършва на Н обаче, а не на нен, ако завършва на Н, се пише едно на писмен, писмена, писмено, писмени. Писмен. Ето го тук. Писмена, писмено, писмени. Друго нещо, което е важно за правописа, прилагателни имена, които завършват на ък, ъл, ър в мъжки род единствено число, се пишат без а в женски род, среден род и множествено число. Кратък, кратка, кратко, кратки. Тоест този звук а между т и к, ето тук не го виждаме. Между т и к го няма, тук също го няма, тук също го няма. Това ни подсказва, че в мъжки род се пише с а. Кратък, кратка, кратко, кратки, кръгъл, кръгла, кръгло, кръгли, ведър, ведра, ведро, ведри.
и така нататък, и така нататък. И това е основното нещо, което трябва да знаете за прилагателните имена. Ще се видим в следващото видео, в което ще говорим вече за членуване на прилагателни и съществителни имена. До скоро!